Животът на този парламент изтече. Беше един от по-бурните и драматични парламенти. Все пак 47-то Народно събрание беше изправено пред множество кризи, заложените бомби в пътното строителство, високите цени на електрическата енергия, ковид-пандемията, войната на Путин и последствията от нея. Българските граждани знаят какво свършихме през тези 7 месеца. Хората знаят, че сметките им за ток не се промениха, когато скачаха главоломно в цяла Европа. Знаят, че приехме план за справяне с пандемията, който позволи да не затворим бизнеса и да не претоварим системата на здравеопазването. Знаят, че увеличихме пенсиите, за да може възрастните хора да живеят по-достойно. Знаят, че повишихме заплатите на медицинския персонал и учителите. Знаят, че приехме антикризисен пакет от мерки, за да могат хората да минат по-леко през кризата, предизвикана от войната. Знаят, че успяхме да се справим с невиждан досега брой бежанци. Хората знаят, че тези мерки направиха България първенец по ръст на индустриалното производство в целия Европейски съюз. Хората знаят, че спряхме схемите на капитана Андреево, прекратихме кражбите в пощите. Въпреки най-тежката глобална инфлация, война и политическа криза, България се справи добре с тези 7 ужасни месеца. Това е малка част от свършеното в извънредна обстановка. Можехме ли да направим повече? Вярваме, че България може много повече. Истината е обаче, че големите промени се правят, когато имаш достатъчно депутати, които искат те да се случат. А имаше ли достатъчно депутати в този парламент, които да искат България да тръгне по пътя на промяната? Нямаше, уважаеми дами и господа. Няма антикорупционно мнозинство в този парламент. Корупцията не намери достатъчно врагове в тази сграда. Говоря за майсторите в занаята, тук в парламента, ненадминатите професионалисти, тези, които не могат да живеят в опозиция, защото тогава излиняват. От парламентарната трибуна те играеха любимата си игра «Крадецът вика, дръжте крадеца». Чухме какви ли не абсурди, безочливи манипулации, заплахи и лъжи. Чухме и думите «Не пипайте организираната престъпност». Уважаеми дами и господа от опозицията, вашата неприязън към промяната, вашата съпротива срещу борбата с корупцията ясно ни показа едно. Всичко, което направихме, всичко, което се наложи да изтърпим, си струваше. Но заради вашите гимнастики тук България продължава да се мъчи. Затова все още нямаме реформирана комисия за противодействие на корупцията. Затова няма ефективна прокуратура. Затова я няма и така очакваната справедливост. Затова повечето регулатори тънат в некадърност и са символ на обслужване на мафията и картелите. Вчера влезе в сила закриването на бухалката, наречена спецправосъдие. За съжаление, не и преди в последния си работен ден да изпере за пореден път Пеевски. Гласувахме промените в Закона за съдебната власт, с които беше осигурена независимата работа на европейските прокурори. Внесли сме още редица важни законови промени. Всеки ден на този парламент беше шанс да свършим нещо добро за България. Но вече стана ясно, че в рамките на този мандат няма как да осъществим изцяло това, за което хората ни изпратиха тук. Да сменим модела Борисов-Гешев и да върнем законността. Но от друга страна отиваме на избори с натрупан опит, с научени уроци, съзнание срещу какво ще се изправим, с идеи как да бъдем по-успешни и по-ефективни. Вероятно и следващият парламент ще бъде труден. Но ние няма да отстъпим от това да спираме корупционните кранчета и да насочваме средствата към българските граждани, към българския бизнес, към българските пенсионери, лекари, сестри и учители, към хилядите съвестни полицаи, пожарникари и държавни служители, каквито в България има много. Отново ще потърсим подкрепа от хората за всичко това. Вярваме, че в следващия мандат
ще можем да постигнем още много повече за свободна и просперираща България. Затова се обръщаме към българските граждани. Скъпи сънародници, гласувайте на предстоящите избори. Всичко до тук беше само първа стъпка от борбата за изтръгването на държавата от ръцете на мафията. Демокрацията не е спринт, тя е маратон. Демокрацията си струва. Демокрацията е единствената гаранция за просперитета на България. Тази битка е на всеки български гражданин, тук и в чужбина. И ние можем и трябва да я спечелим заедно. Имаме нужда от вас да завършим съдебната реформа, да има независими регулатори и да спрем кражбите, за да имаме силна, богата държава, с която да се гордеем. Помогнете ни да върнем нормалността, да върнем смисъла на думи като морал, честност и почтеност. Дължим го на децата си. Продължаваме промяната.